Здравейте хора, аз съм Стив Чуваге и много сме без фейскам и ще трепим нашия бос, нашия шеф ще трепим. Имаме да намерим 24 начина да убием нашия шеф. Rock your boss е играта. Може би линк за играта ще има долу в описанието. Всички полезни линкове като Facebook страница и така нататък ще има долу в описанието, както знаете, винаги ги има. И така, нека започваме. Да убием нашия шеф с компютър. Вземаме компютъра и бам, тряхваме. Дум, дум, бум. И да. Ето че шефа умря, компютъра се разби и отново го замеряме с компютър. Няма никакви пари. О, вау! Вау, цено нищо не стана да слушам музика. Но някакъв идва да почисти. Ай, чао, брат. Не. С линейка. Как? Бах ти точно ето се. What the fuck? Да, няма проблем, брат, цъквай си игри. Чуш не става, не, бос, шефът ти защо не умрял? Тебе... Няма ни... Не. Окей, има закачалка. О, не. Как с ножицата? Не. Не. Да, фак. Колко кръв има в този човек, бе? Умря. Всичко стана такъв кръв. Естествено, ние ще се слушаме музика, не. Нищо не е станало. Нищо не е в кръв около нас. Сега... Сега ще отрепа с закачалка. Това така... Въртим се, въртим се. Бам закачалката. Браво. Закачалката върта и това беше нещо не станало просто. Да, така лек бой и закачалката и умре човека, не е проблем. Как са стената бе брат? Я да видим сега с стената. Така, биеме го, нищо не виждаме. Ние не виждаме абсолютно нищо. Някаква женичка видяхте, че бяга. Опа, ето го боса. И всичко разсвърли, бе. Чупи ми компютъра, бе. Лато къся. Чупи компютъра. Още една избяга. За кой ще чупиш компютъра, бе? Абе. Виж майко, куста там, бе. Ой, ой. Ето е стая, като ми чупиш компютъра. Ето и ще се случи. Ако някой ми щупи компютъра. Ето и ще му се случи. Чест гърм при стираста. Или през по стената. Правили сме 5 от 24. Сега ще убиваме нашия бос. О, ръчен бой. Айде се биме, ръчен бой. Ръкопашен бой. И ние не му даваме шанса. И отново не се вижда нищо. Но само се виждат по ударите и по кръвта. Ще го прибихме до смърт. Но е до някакво почистие. Към... Сега ще го убиваме с чадър. Мале как му го забучи. Как му го забучи този чадър. Просто невероятно забучване. И отново няма проблем. Слуша си музика, човека няма никакви проблеми. Така с компютъра го убихме. Дай с клавиатурата сега. Бам! Един клавиатурата. Бам! Още един. Бам! Трети. Падат копчета от клавиатурата. Фарчи. Клавиатурата се чупи. Айде, отиди кой... Айде! Къде му е на време? Не, брат. Байко, навряхме по остатъка от клавиатурата в лицето. В остата и горитахме да е готне. Как е готна клавиатура, не е никакви проблеми. Сега с стелбот. Добре. Е браво на нас. Трепахме го с стелбота. Много, много добре. 9 от 24. С вазата. Замери го с вазата и после дан дан с остатъка в лицето и умря.
Da, nije nikakav problem, slušaj si muzika, ne, šefa, nemam bravo do tebe. Zašto? Kam? Ovo se se statuva. Tako faza pijene. Ne, bro. Kri... Ua, serozno. Ja pa dedo. Ajde. Jel to je budata? Ajde. Ti diši jeba. Е, очаквах да му излием цялата вода в отре, но явно сме го излели, умря човека. Жилица умря. 11 от 24, значи с тия бот го убихме. Симкакта. В корема. Ео, what the fuck? Имаше кафяво. Ти умря човека и падна върху червата си. Тази игра не е за хора под 18 години. Нищо, че аз съм под 18. Дан, дан, бам с кофарчето. Дай му. Уби го с кофара, бе. Браво, бе, мъжки. Умря. Сега какво? О, вау, брат, сериозно. Затвори му главата в кофара и отрепа го. Милия шеф. Не, бе, няма. Той е... Заслужиш да умре. И отново, като най-големия пич, си слушаме музиката. Аз абсолютно никакви проблеми. Тук сме 13-те. Така, със ето тази чаша. Бам, бам, бам. Извинявам се. Айде, отрепахме го с чашата. И сега цъкваме CS. Пили сме шефа с чашата и цъкваме CS. Нямаш проблем, брат. Ай, с това. Пашен бой. Айде, върху стола си, моето момче. Айде, отиди шефа. Умре. Шефа, умре. Айде, ме пишеш. Стана и се връщам и в офиса и взимам си малката табуретка и слушам музика, да, няма никакви проблеми, брат. Толкова се жива само литна. Така... Гостик. Дай с гостика. Бам. Един гостик, два... Ох. Ох, как губи ми. Как губи ми този човек. Найде. Отиди. Отиди човека. Убих ми го. Естествено, като най-големия пич, почваме да си слушаме музичката. Те чагата. Е проблем. С кофата. Вълнен съм. Тая ли? I'm fired, you are dead. Аз съм уволнен, обаче ти си умрел. Имаме цяла стена ти. Цяла стена с кръв, брат. Тук цяла голяма линия, ние слушаме музиката. Нямаше абсолютно никакви проблеми. Сега... Ето тук. Бам шкафчета. Няма да стане. Няма да стане. Шефът е доволен. Ще видим колко ще е доволен. Бам! Шкафа, бам, бам! Пак го трепаме. Окей. Буф. Ей, дай. Добре, бе. Браво, мъжки. Слушай си музиката, нямаш проблем. Рок ли слушаш, чалга ли слушаш, диета, знам, но... Слушай си. Стационарен телефон. Да бъдеш убит с стационарен телефон. Мале, къв мале... С това... С кабелчето, което е на... Да... С кабелчето го задушихме. Това не ми ясно, де дойде текър, ма както и де. Бихме го с кабел от стационарния телефон. Сега... Горе в часовника. Окей, човека го сваля. О, това беше бахти фризбото, брат. О, дуф. Бам, майко.
Ситуация с бяга няма къ... О, няма къде да избегаш, мъжки. Няма къде да избегаш. Отиде. Явно и той го мрази, значи човека бил гарен шеф и хората го мразят, иска да го убият и той си го убива на спокойствие. Сега с писалката му. Вай, колко удара му нанеси, брат. Трепа го направо с писалката. Във врата. Просто във врата. С писалката във врата просто няма спасение. Сега, като виждаме две неща, ние имаме още три коли, ще трето му. Бам, бам. Избрахме тая кутия ли, какво е идея за... Тая кутия му се стовари върху главата. Ме, нямаш проблем, брат, но no when, no want, no worry. И четем така книга за медитацията, шефа пред нас умрял с някаква кутия на главата, няма проблем. И медитираме. Нямаш абсолютно никакъв проблем, брат. Лампата. Окей, тук е последното. Предпоследното. С лампата. Това кафяво ли е? What the fuck? Защо кафяво? Това говно ли? Сериозно. Ай, джей, изпържехме го. Изпържихме го. Някой ко иска, продава се в тая фирма увъглен крак. Крак изпечен на лампа. И последното нещо от този епизод на Rock Your Boss. Шкафчето. Защо да спара? Да, знам, че те фавели трябва да са там, но както и да е. Добре. И аз кога, че фавелите са ми грешни, аз кога кога ти направя, брат? Айде. Грешно, грешно, грешно. Я... Ти си грешен. Колко удара ще ма нанесеш, бе? Къде остава цял локва? Айде, умря. Ще ми викал той в папките са грешни. Я ще се занимавам с него. Айде. Умри там. Кървясал. Спечелихме. Победихме нашият бос. Окей, няма си клипчето ви харесало, харесате, коментирате, абонирайте се, лайкнете клипа, ако искате още епизоди от Rock Parade-та да убием някой, още, например, Rock Your Computer, но някой друг клип каже, клипа, надявам се да ви харесало, харесате, коментирате, абонирайте се, и си ви се още видео, до скоро!